Здравейте! Не съм имала намерение да правя урок за покриване на макети, но понеже днес ми се налага да покрия една подобна безумна форма, безумна, защото обичам да ми е трудно, нали, както се досещате, а не защото има друга причина, та реших да заснема на клип как се покрива нещо подобно островърху изцяло. Ако това не беше макета, беше реална торта, никога нямаше да си причиня цялостно обличане. При всяко положение щях да покрия странично, щях да изрежа овал от захарно тесто, който да сложа тук, и мястото на снатката да прикрия с някаква декорация. Освен това, ако беше реална торта, никога нямаше да изглежда етажа тортения в този вид. Щеше да си бъде вертикален, тук щеше да има вертикална страна, отдолу да е хоризонтален и просто да се поставя в подготвена вдлъбнатина на долния тортен етаж. Това е най-малкият четвърти етаж на една торта, която правя. Три от етажите са точно такива ненормални като форма. Как подготвям дъмито предварително за покриване? Нищо по-особено и по-специално от малко вода. Не го мокря на чешмата, леко с пръсти навлажнявам страничната повърхност, за да може да влезе в порите на стиропора и след това да прилепне тестото в още в първия момент на полагането му отгоре. Е, не е добре да пръскам и върху захарното тесто. Така намокрям и горната повърхност. И сега трябва да положим захарната моделираща маса върху така подготвения намокрен стиропор. Разточването е някъде на около 5-6 мм, не много тънко, защото иначе при самото слагане от тежестта почти веднага ще се сцепи на този висок остър ръб, който има. Малко ни шесте, за да не ми залепва за ръката. Не използвам точилка, защото съм изпускала чаршаф захарен на пода с точилката. Не съм от най-сръчните и си го признавам. Слагам си ето това, за да не се изплъзга под захарния чаршаф това, което поставям. И още в първия момент, преди да съм пристъпила към каквото и да било заглаждане, изправяне, изпъване и така нататък, с изтегляне нагоре оформям точно тази най-остра част на макета, за да не се получи от тежестта и натиска, който има тежестта надолу на чаршафа захарния, да не се получи разцепване. Тук никъде другаде няма да стане разцепване, но тук е напълно допустимо. Когато имаме по-малко разточен чаршаф и подобна неправилна форма, не е лошо декорацията и изобщо визията на тортата да не изисква абсолютно гладки стени. Защото цялото това изпъване, така, това вече мога да го махна, защото ми пречи, и да го сложа, има достатъчно какво да го държи на масата. Защото, да се върна на думата си, цялото това количество излишен захарен чаршаф няма как да се разпъва и да се премахнат чупките само с изтегляне, или поне аз не го мога да. И затова с една ножица ето какво правя аз. Срязвам захарната моделираща маса по този начин. Тук се образува, разбира се, един ръб. Ето тук се получи малко разтегляне и сцепване, но не е страшно, защото предстои заглаждане с ютийките. А след това аз ще придам текстура на покритието с две гъбички, ще ви покажа как. И този ръб, който тук се е образувал, просто няма как да се вижда. Така. От тази страна по същия начин. Освен всичко друго, точно на това място ще имам после и декоративен елемент, който няма как да не скрие снапката, дори и тя да личи. Не успях да я отрежа качествено. Още веднъж. Така.
стоя, с притискане оформям ръбчето, което, пак казвам, после при полагането на текстурата няма по никакъв начин да личи. Заглаждам отсам, за сега само в груба форма с ръце и вече мога да взема ютийката и да мина към заглаждането с нея. И тук горе не ми е необходим перфектен ръб. Абе, изобщо не обичам торти, на които всичко трябва да е опънато като по конец. Аз поне не съм достатъчно търпелива, или как да го нарека, за да седя и с часове да заглаждам, после с часове да не пипвам, за да не се развали ръбчето, гладката стена и така нататък. Моите дизайни са винаги такива, че дори да има нещо не съвсем гладко, равно или правилно, или остро като ръб, това да не е фатално и да не нарушава визията на тортините етажи. Освен всичко друго, си падам, както знаете, по яково едисаните торти, дето първоначалният цвят на захарното тесто не се вижда от никъде. И при това положение, когато изплескаш нещо с бои, много голяма част от дефектите се прикриват успешно. Ето сега, например, забих ютията отзад в тази част. И ако това трябваше последствие да бъде абсолютно гладко или равно, щеше да ми скъса нервите да го изправям, изглаждам, запълвам и така нататък. Аз е сега ще ви покажа какво смятам да направя, за да бъде тортата грапава. Понеже боядисвам основно с тъмни цветове, а в този случай може би ще се наложи да бъде и боядисано всичко в черно, така предполагам, че ще се получат нещата. Колкото по-грапава е повърхността, толкова по-ефектно изглежда тъмното оцветяване. Така. Естествено, когато етажа е макет, човек спокойно може да си позволи да го обърне и настрани. Затова ви казвам, че ако ставаше въпрос за истинска торта, никога нямаше да правя подобно обличане. Защото номера с обръщането на една страна няма как да се получи. Докато тук това е много лесно. Виждате, успявам да забуда пръсти. Къде ми отиде скалпела? Ето го. Сега изрязвам излишното. Така. Изглади достатъчно истини. Просто тук се е получил малко по-дебел чаршафа и по тая причина се налага да го изтеглям надолу, за да мога да изрежа излишното, да не стои изтумбена в тази си част, да не стои изтумбен макет. Макар че това ми се е случвало и на истински торти. И сега изтумбено на изтумбено, като го прикриеш с малко там декоративни елементи, всичко си става добре. Направо се възхищавам на тия от вас, които успявате да направите перфектното заглаждане на захарното тесто. Как го правите, не знам, но Бога ми, възхищавам ви се абсолютно искрено. Значи нямам аз тия нерви, дето това да го постигне. Така. Ето тук сме надраскали. Няма страшно. Защото ей сега хващам гъбата. Така. В долния край смъкнат доколкото е възможно удебеленията.
А сега вече всички тия вдлъбнатини от пръстите ми, които виждате тук, ще се оправят с помощта на тези две домакински гъбички, чисти естествено, с които започвам да притискам все още мекото захарно тесто. Притискайки го, се получава една текстура грапава и естествено, като мачкам точно там, където съм си забила пръстите, нещата придобиват, да кажем, по-прилична форма. Когато в последствие това го мина с тъмните цветове, защото идеята за оцветяването тук е да постигна нещо от сорта, ако изобщо ми се получи, на гранитна повърхност, ще стане много добре, но пак казвам, не съм сигурна дали ще се получи. За сега само правя грапавата страна на нещата, защото колкото по-тъмно е оцветяването, толкова повече една грапава повърхност изглежда по-добре. Така, ето. Тук горното ръбче не е необходимо, май се повтарям, не е необходимо да бъде идеално и перфектно, защото точно по него, ето тук, имам намерение да сложа тъничък декоративен елемент, който така или иначе кривите неща визуално поне ще ги изправи. Сега ето тук е малко по-неприятно, защото нямам как да го подхвана от тая страна. И чакай да пробваме с това. Дали ще бяга много. Опа! Не беше необходимо да го изпускам. Ето така. Да, може би не бяга чак толкова. Ето тук. Притискам и се получава една, даже не мога да определя на какво приличаща повърхност, но навсякъде, където съм успяла да си забода пръстите, се скрива. Ето така. Така. Няма да правя реклама на захарното тесто, с което работя, само ще кажа, че мнението за него не е най-доброто в средите на тортените декоратори. То е българско, но аз съм започнала да работя с него още от първата си торта, 2011 година, мисля, че беше, когато я правих, за първ път, когато хванах и пипнах фондан. И някак си през тия всичките години успях да му хвана цаката, така че на мен то не ми пречи. Даже скоро, не помня кой, мисля, че Силвето беше от Варна, ме попита, абе ти още ли работиш с него? Ми да, с него си работя, защото аз не правя торти по поръчка. Нямам количества торти, които да изискват някакви много специални... Абе да има специални изисквания към тях. Правя го за собствено удоволствие. И при това положение ме устройва и като качество, и като цена. Сега някой път ще се случи да е по-меко, някой път ще се случи да е по-твърдо, но в общи линии никога не ме е подвеждало до състояние да се налага да развалям нещо и да го препокривам, защото причината е била в моделиращата маса. Така че аз си работя с това. Не съхнещо е. И не съм добавила абсолютно нищо вътре, което да го подобрява или да го прави бързо съхнещо или по някакъв друг начин. Ето така. Мисля, че достатъчно го омачкахме с гъбката. Готово. Може да се наложи след малко още веднъж да повторя тук там. Хубавото на това захарно тесто е, че остава меко. Достатъчно меко за такава повторна обработка и притискане, може би около 24 часа, ден и половина някъде. Но понеже аз тортите си ги правя винаги с голяма преднина във времето и имам възможност да оставя време за съхнене, за втвърдяване, затова не ми е проблем днеска, като оставя двата вече готови етажа, да ги оставя и чак след 2 дена или 3 ще мина към оформянето. Ето го и втория. Всъщност това е четвърти и трети. Така че тук вече имам един направен
и по-малкия. Ами това е. Ако на някого ще му е полезно за нещо това, което съм снимала, много ще се радвам. Не ви пожелавам да си измисляте обаче подобни откачени форми, защото след това проблемите са си за ваша сметка. В случая както за моя. Това е. Чао от мен!